професор Милчо Василев има съобщение за вас. Какво е то, професоре? Така. Значи, с голямо удовлетворение искам да кажа, че от година на година нивото все по-високо става, по-високо в гайдарски изпълнителски стил. Това говори, че докато ни има нас, докато ги има тези млади хора, ще ги има и Кабак-гайдата, ще има и България. Това определено го казвам и можем да се гордеем, независимо, че някои хора са глухи на това изкуство. Съобщението е следното и нека да слушат момчетата от втора възрастова група. Както и миналата година, така и се оказа, че втора възрастова група е много сериозна, много конкурентна и имаме една идея, да ги пуснем някой от тях на втори тур, да им видим майсторлъка. И това са следните. Това са следните момчета, да слушат внимателно. Даниел Челенгиров, Станимир Хайдушки, Йордан Кечев, Александър Терзиев. Да не пропуснем някой. Александър Терзиев, Ангел Николов, Емилиан Тодинов и Георги Литов. Благодаря за аплодисментите, значи горе-долу правилно сме ги оценили. Така, да слушат момчетата какво трябва. Задължително бавна песен. Но запомнете, че бавната песен трябва да се изсвири точно, без никаква импровизация и без влагане на тъй нареченото авторска намеса. Това е първото. Второто, в хороводната сюита обязателно да има, освен 2/4 правото хоро, да има или сворното, или чукано. Тоест, значи да има 7/8 или и 9/8. Чухте ли ме, момчета? Надявам се да. Имате достатъчно време, докато слушаме баш майсторите от трета възрастова група, вие да отидете да се настроите и гайдете хубаво. Много важно е да свирите стилно по-родопски, така както нашите майстори, старите майстори са свирили. За това сме тук на Гела, за да запазваме гайдарски изпълнителски стил. И така, на добър час на трета възрастова група. Преди да продължим с трета възрастова група, мисля, че е добре да благодарим още веднъж на всички наши спонсори. А това са ТПК Михалково, село Михалково, генерал Петър Манджуков, Върба Батанци АД, дъщерна фирма към Горубсо Мадан ООД, Славчо Христов, хотел Широка лъка, Дюлгер ООД, град Смолян, хотел Озунски Смолян, хотел Калина, село Широка лъка, господин Васил Стоименов, господин Георги Серафимов, господин Евгений Кранжлийски, фирма Бодрос, град Благоевград. Благодарим още за активното съдействие, подкрепа и спонсорство, получени от Община Смолян и областна администрация Смолян. Време е сега да се насладим и на изпълненията на най-големите, тези, които са прихванали от майсторлъка на незабравимите родопски гайдари и са натрупали достатъчно опит, за да покажат и своя индивидуален стил. Надсвирването продължава с трета възрастова група над 20 годишна възраст. Каня на сцената и първият изпълнител в тази възрастова група, а това е Славчо Филипов Кехайов на 38 години от Забърдо. След него да се готвят Илия Кадиев и Димитър Василев.
Благодарим на Славчо Кегайов. А да аплодираме сега и на